Кога ще е готова салатата? Не, аз не мога да разбера. Не започвай. Аз ли съм проблема? Ти ли си бавно развиваш? Поне веднъж да те помоля да направиш нещо за мен и ти. Поне веднъж. Искаш да кажеш, че за теб никога не правя нищо. Така ли? Ами да, може би точно това се опитвам да кажа. Всичко, което правя е за теб. Вместо да ми се обясняваш, вземи ти го направи. Не е квантова физика. О, значи сега ме наричаш тъпа. Ако се разпознаеш тази думичка, си е твоя вината. Веднъж да те помоля да направиш нещо. Веднъж и ти ще вдигнеш скандал. Аз ли вдигна скандал? Ти започна да ми викаш. Ти започна да ми викаш. Аз просто ти отвърнах със същото. О, моля ти се, нека да не се лъжем в очите. И двамата знаем колко обичаш да създаваш конфликти. Точно както този път, когато вечеряхме с колегите. Дори не го споменавай. Ти просто избухна. Ами като ме караш да изглеждам като пълна идиотка. Абсолютно сама се постави в тази ситуация. А ти като мой мъж можеше да ме защитиш, вместо да ме взимаш за мезе, за да можеш да се смеете на нещо с пиандуските ти приятели. Той няма ли да се изнася вече? О, моля ти се. Ама изобщо не ми се моли. Как можа да ме излъжеш така? Да ме поставиш такава долна светлина? Просто казах истината. О, ма разбира се, много е добре на нея, докато аз бачкам да седи вкъщи по цял ден. Все едно спия по цял ден и си лакирам ногтите. Ако не беше за моето почиване, ти щеш да ядеш сух хляб. Значи няма това предвид. А какво имаше предвид? Просто замълчи. Писна ми само да си крещим. Добре. И за протокола, ти си тази, която започна скандала. И не само този. О, дай ми един друг пример. Миналата неделя, когато си тръгнахме от дома на майка ти просто започна да ми викаш от нищото. Тогава си беше, че и само ти виновен. Не може просто да кажеш на жената, че манжата е безсолна. Ама тя беше безсолна. Аз знам това! Тогава защо беше такъв проблем? Защото не можеш просто да кажеш на майка ми, че манжата не става. Но аз не казах това. Тя това чу. Ама тя сама ме попита. Не, тя те попита вкусно ли е, на това винаги се отговаря. Да! Ами ако не е? Мълчиш си. Добре. Добре, какво? Нека се разведем. Добре. Добре. Вятърът най-после ще отслабне и стихне тази вечер и ще бъде ясно над страната. Неделният ден обаче ще започне с доста студено време. Разбрахте ли си кой ще взема детето от училище днес? Минус 7 до минус 2 градуса.